Легенда. В едно малко село близо до Странджа хората разказват за нощния конник. Преди много години през планината минавал стар път, по който пътували търговци. Една бурна нощ един конник тръгнал по него, за да стигне побързо до селото. Но бурята станала толкова силна, че конят се подплашил и мъжът паднал в дълбока пропаст. Тялото му никога не било намерено. След тази нощ хората започнали да чуват нещо странно. Когато вятърът се усилвал и мъглата падала над пътя, от гората се чувал тропот на конски копита. Някои твърдят, че са виждали силует на конник, който препуска по пътя. Когато се приближиш, изчезва в мъглата. Един стар пастир казвал, че веднъж го видял съвсем близо. Конят бил черен, а човекът на него нямал лице, само тъмна сянка под шапката. Пастирът избягал и повече никога не минавал по този път. И до днес местните казват, че ако нощем чуеш копита в гората, а наоколо няма кон, по-добре слез от пътя и не гледай към мъглата.